Ти имаш ли си приятел? Приятел. Абе, братле! За коледен подарък на някой приятел можеш да подариш бижу. Какво мислиш за бижутата като подарък за Коледа? О, това е много добра идея. Даже наскоро се чудих какво да подаря на мъжете. На мъжете? Бижуто е страхотен подарък и всеки би го оценил това нещо. Чакай да видя. Не съм аз. Аз много харесвам бижута, особено златни бижута, много. Като цяло това е нещо, което няма как да не му се зарадваш. Пръстен, обица, гривна, От айстаут. примерно. Какво мислиш за бижутата като коледен подарък? Мисля, че е доста добра идея. Невероятно. Много различни видове бижута. Различен човек. Мога да подариш гривна, мога да подариш гривна за гледане на копиче. Мога да подариш укървица. Ти всичко. Опа, Ооо! зверска схема. Майко, защо така задуха, ей? И аз съм с айстаут на врата, брат, и на мен е студено. What do you think about jewelry as Christmas present? I think it's a really good present. Have you received jewelry for Christmas? I don't celebrate this. Yeah.